Ситян дъждец рами, рами приросява, Димитров ден, мамо, иди наближава. Дойде време, мамо, лъчитба да правя, и пак да сърцаня, търгати чорбаджи. Моето любе, мамо, далеч заминава, аргът да струва, имота купува. Сърца ни, мамо, привой чуди митър, най-баше снафина. Аргът струва, ни вята море, и да ги засее. Да мучи ръкова, дюкяни да мете, вино да разлива, вино и ракия. Ситян дъждец рами прирусява, Димитров ден, мамо, иди наближава. Моето любе, мамо, далеч заминава, а пък моето сърце пак на камък става. Димитров ден иде. Димитровски месец. Така някога наричали 10-тия месец от годината, на който се чества един от най-големите български празници в народния календар. Димитров ден винаги е честван като голям празник. На 26 октомври Българската православна църква почитала паметта на свети великомъченик свети Димитър. Роден в град Солун през 3 век, той бил възпитан като християнин. Добре образован и надарен с много качества, известно време Димитър заемал висок военен пост. Баща му бил градоначалник на Солун, част от Римската империя по онова време. След смъртта на баща си, младият човек на свой ред бил назначен на негово място. Празникът на свети Димитър се чества в Солун още от 5 век. Заради това, че разпространявал Христовата вяра, бил хвърлен в затвора, а по-късно убит. Още при живе извършвал чудеса, лекувал и давал упование дори от тъмницата. Църковните песнопения пресъздават достоинствата на свети Димитър след неговото житие. Най-често свети Димитър е изобразен на кон, убиващ лии, символ на неверника Антихрист. В народния календар честването на свети Димитър се свързва в поврат в годишното време и с началото на зимата. Според поверието, от бялата брада на светеца се изсипват първите снежинки, а българска поговорка гласи: свети Димитър зима носи, а свети Георги лято. Тогава стопаните прибират ралата си под стрихите и подреждат дървата си за огрев. В народните приказки и легенди образът му донякъде се покрива с християнската представа. Народът ни го описва като смел войн, закрилник на бедните и слабите. Вярване и поверие от време оно. Друго българско народно предание представя свети Димитър като брат-близнак на свети Георги. При живе братите си разделяли лятото по-братски. За свети Георги оставало лятото, а за свети Димитър оставало зимата. Около Димитров ден се завършвали строежите на новите къщи. И по традиция стопаните дарявали зидарите, а майсторите казвали диогерски благослов за здраве и берекет в новия дом. Ето защо Димитров ден се чества и като официален празник на строителните работници. Димитров ден във време оно ознаменувал края на строежите и началото на годежите. Из къщите тръгвали сглядници годежари. Затова на този празник момите, достигнали женитбена възраст, извивали сглядно хоро. От сгляда се избира мома, намегдана пред погледите на ергените и техните родители. По традиция, празникът и до днес се отбелязва с фамилни и общоселски събори, а хората и песните са неизменна част от тях. Присъствалите на първото зимно хоро си избирали някой от момите за жена, за снаха. Този ден е известен също и като Митров ден или разпуст. С него завършва периодът, за който се наемали сезонните работници, като говедари, овчари, ратаи и ставало разплащането с тях. Понякога, като заплата се давало освен определената сума, още дрехи и почив цървули за всеки от зимните месеци. Започвало изпазаряването на работници за следващата година.
Димитров ден е изпълнен с много гадания за предстоящата зима и година. Ако, например, месечината е пълна, пълен щял да бъде и кошерът с мед и ще ли да се роят пчелите. Вечерта срещу празника овчарите хвърляли в кошарата една тояга. Ако на сутринта овцете лежали над нея, се смятало, че зимата ще бъде дълга, тежка и студена. Вярвало се, че свети Димитър е брат на архангел Михаил, покровителят на отвъдния свят. Именно за това в съботата преди Димитров ден дори се състояла и Димитровската задушница. На Димитров ден се извършва и обичаят полазване, който представлявал старинна практика да се гадае в този ден по първият гост дома. Вярвало се, че ако в къщата влезе първо момче, през годината ще се раждат повече мъжки животни. А ако посетителят е добър, сръчен и имотен човек, годината ще е здрава, богата и успешна. Традиционната трапеза на празника била богата и на нея задължително присъствали курбан или гювеч от огнишко, яхния с пиле, с петел, ако именникът е мъж, и кокошка, ако е жена. На масата се слагало и варена царевица, пестил, баница с ябълки, пита с ябълки, печени ябълки, рачел, тиква и много други. Времето от Димитров ден до Никол ден народът наричал сиромашко лято, а зимните обредни народни песни започвали с тематика, посветена от обичаите от Никол ден, та чак до Иванов ден. На Димитров ден празнуват Димитър, Димитрина, Димо, Димитра, Митра, Мичо, Димка, Митко, Митро. Митка. И нека да са живи и здрави всички именници!